И се връщаме на първа страница номер 4. Вокална група Водолей при Народно читалище Развитие, Симеоновград. Художествен ръководител Руси Стайков. Ще изпълнят една авторска песен, която се казва "Помниш ли, любима моя?" Музика и текст Милка Илиева. Аранжимент Руси Стайков. И втората песен е "Гурбетчия", също е авторска, текст народен, музика и аранжимент Руси Стайков, музикален съпровод Руси Стайков. Успех!